Здравейте, приятели! Holiday Heroes отново в акция с Ани. Отиваме при едно семейство. От четирима души, доколкото знаем, двама от тях са болни. И ние ще ги зарадваме с изненади и ще ги накараме така да се почувстват по-коледно. И може би малко по-добре. Със сигурност по-добре. Да. Здравейте, Светла, как сте? Ние сме от Holiday Heroes. Идваме. Носиме ви подаръци. Носим подаръци. Здравейте. Здравейте. Стояли, влезте на състояние. Здрасти, приятно ми обрени съм. Много ми е здраво. Здравейте, на среща. Вижте, алкашон с подаръци от Holiday Heroes. Това трябва да се облечем, защото е топ. Те са на брички. Не мога много неща. Така си мрънка. Ето нощ за тебе. Те са в сон си сега. Ами да. Като че ли ви погледна? Така, сега, с това да започнем. Имаме играчки. Как да кажа, най-необходими неща. Как се казват вашите внуци? Теодор и Радост. Теодор и Радост? Да. Колко са годинки? На 13 и на 8. Той ли е батко? Той. Той е батко. Не знаехме, че ще ми се случи случката втори път. По документи се води церебрална парализа. Това едно е нещо генетично. И всъщност, когато тя се роди, като още 2 годишна започна да прави епилептични пристъпи. А той ги отключи почти на 10. В момента неговите са доста по-страшни. Сме го заградили леко като затворник в тези донапрени, но трябва да има нещо, което да опази. Да. А тя как е? Тя има ли ги? Тя е докъм 2 пъти в месеца, но нейните са на сън предимно. И не са толкова драматично емоционални, докато при него са си сериозни и много семята и така. Като сме двамата излизаме, 2 колички имат, иначе няма нито в асансьора влиза една голяма, защото като се родиха, всички мислеха, тук съседи раздаваха разни идеи. Имах една приятелка, нали, тя нейните ги извеждаше с тия близначечка количка. Ама бяха в такава кооперация с по-широк асансьор. И тя влизаше съответно, заедно с 2 деца. Тук при нас едва една количка влиза. Това ни е на нас така нужда, ако смея да кажа, нали, или ново жилище някъде, където асансьорът тръгва от нулата и стига до етажа, или просто някакъв вид рампа, който да се направи за тия 9 стъпала, които са долу. Музиката как им бля? Той ме обича фолклор. С това понякога го спасявам от пристъпите. С фолклор музика? Да. Фолклор музика. Даже има моменти, като тръгне да прави, нали, аз веднага се опитвам да... Какъв фолклор? Не, нашия фолклор, тук е канала, който си е... Българска народна музика. Когато, примерно, е такъв неспокоен и аз му пускам, не се веднага има нощи, не спи, дали от луна, дали от нещо друго, пускам му музиката и аз лягам тук на дивана, понякога задремвам, ама до 3 часа, до 4, той стои буден. На другия ден си наваксам, а аз няма как да наваксам. За първи път ли идваме при вас? Ами не, мисля, че 3-та година вече. Някой все се погрижва за нас.